празници във всички нас, каквито са Коледа и Нова година, да имаме възможност ние хората, които се занимаваме с по-публични дела и които вземем такива длъжности, които трябва да бъдем в полза на нашите съграждани, да направим отчет за това как е минала годината и какви перспективи има в бъдеще. Това се прави, разбира се, на всяко едно семейство, нормално и в нашето голямо семейство в Видинска община да направим това. Няма нещо по-логично и по-разумно това да стане чрез средства за масова информация. Предварително започна с това, искам да ви благодаря. Смятам, че нашите взаимоотношения като институция Общински съвет Видин и медиите бяха на много добро и коректно ниво, за което предварително благодаря. Казвам го не от куртоазия, защото това е истината. Няма и как да бъде друго, гражданите да се познаят с това, което е проведено, без едно коректно отразяване средства за масова информация. Разбира се, имаше неща, които не сме свършили, които вие си представили, и това трябва да знаят наши съграждани, за да може на базата на допуснати слабости и това, което не е свършено, да търсим решение за бъдещ период. Ще ми решите някои неща, просто да ви информирам за това, което сме свършили. Според мен най-важното, което успяхме да направим като институция, това е, че намерихме правилния път за как да се развива Видин през тази, бих казал, тежка година. Аз съм човек, който по принцип съм оптимист, но все пак не може да забравим и времето, когато бяхме избрани и в този кабинет и в кабинета на 6-та етаж по господин кмета се събрахме, което нямаше и ток, нямаше вода. Много добре се спомняте, че светофари не работиха, те си градини, нямаха храна. Тъжна картина говоря, беше града много мърсен. Това не го казвам просто за да търсим оправдание и да хвърляме, така да се каже, сянка върху някои, които са били преди нас. Разбира се, за живота не започва с нас и няма да завърши. Все пак това е история. Аз го казвам, защото трябва да знаем върху какво стъпихме, какви цели си поставихме и какво трябва да надграждаме от тук нататък. И затова смятам, че най-важното решение, което сме взели и най-важната задача, която сме решили, е това, че намерихме верния път. А тогава имаше няколко, един от които пътища беше в тогавашния бюджет, който ние сега ще имате възможност да се запознаете с интересни неща на заседанието на 28-то, което ви каня. Там трябваше да изберем по-точно две философии. Едната философия е да продължаваме по начина, който се развиваме. Тоест, правим едни изкуствени бюджети, които помпаме приходната част. След това на базата на приходна част харчим тези пари, които сме предвидели и съзнателност се е правило, като виждаш, тези пари не могат да бъдат събрани. И на тази база се харчат едни допълнителни милиони, които с натрупването стигнаха до около 21 за тези години. Това беше един начин. Той е по-лесен, за да може да се консумират повече средства и то в една законна форма. Но ние събирайки си тогава взехме другото решение, че трябва тази прочна практика да бъде прекратена. И решихме да направим един бюджет, който да бъде истински бюджет в тези граници, в колкото могат да бъдат прогнозирани, разбира се, за една година напред, което не е лесно, вярвайте ми, да се направи. Аз се радвам и благодаря на моите колеги, че приехме този втори вариант. Вариантът, който ние го нарекохме на оцеляването на община Видин.